И здравейте хора, аз съм Тетърбо и днеска ще снимаме на Ikitover 1.5.1 и да, както виждате съм ранг E и в играта с казвам Йохан, но не се казвам така, да не мислите, че съм казвам някакъв нещо като турчин, ама не, така, и да играем играта. Стигнал съм до 200, затова ги имам тези скапани древчета. Но мисля да почвам от камъните, защото така ни е забавно. Нали, да ви видите как играя на древчата. И на мен има кефи много. Все пак, не знам, аз ако кефи ми пишете. Бро. Нали, мен безумно има кефи, защото да, не знам. Просто тъпо, защото дръвцата са нещо тъпарата. Не за мен, но за вас може всяки, не знам. Набрал съм звука, защото доста силно се чува и не щете да чувате толкова силен звук. Аз това си го знам, защото сигурно ще ви се слушате. Аз съм с 5 кони вътре в сайта или, не знам, C6, не знам с баска сте сигурно. А сега ще видим 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Значи аз съм с 5 кони вътре в сайта. Едва ли искате да чуете този звук. Да, чуем сега да се направим на камерчета, защото има кефи така. Каква опочиненци. Ето, така е по-яко. Отколкото да е с камерчета. И ето, така повече ме кефи, защото разбирам, че като мина 100 и става много бързо по дървата, защото не знам. А тук си е направо като един стар баба, дядо. Дядо знам, кога разправям с това. Оле. Да. Правил съм над 50 и колко скока, но съм отгавна не съм играл и едва ли ще мога да ги направя пак. А това беше случайно, защото бях много нервен. Парах постоянно на едно ниво, бях на 300 и колко. Постоянно парах там и нали. И сега се пробвам да разбера как се запаметява, нали, скока и като влея в играта да продължа да играя веднага. Но това ще е трудно, защото ти не знаеш кой си предстои, но това се прави. Сигурно много говоря, но неща да става клипа скучен, защото едва на някой ще му се гледа скучен клип. И да, значи ето вижте, това е един пушу. Нали, с него ми е любимо да играе, защото той не се хлъзга, нет нищо, той е като жиле. Ето се жиле, ама с най видяхте още влизам и парам, защото много се хлъзгаше. А и тя някакви бутуши има, не знам. Значи някои хора викат, че няма зависи от човека, например, напротив има. Нали, тая кайбалката нещо, да, много се хлъзга и не искам да кажа. Ето хора. Не! Добре, стигаме до 150 почти. Много карете. Добре. Стига, не, няма никога. Значи това е тъпото, че където искаш да скочиш няма едно нещо. Ето, удря се в стената и повече не може да се заселиш, разбира се. Но карайте. Добре, знаете, брат ми тук за това, че ако влезе в стаята, значи е той. Той сега се подготвя за даска, разбира се. Бум. О, не. Бу. Така. О,
Но не. И да, разбира се, че ще падна, защото няма никъде, бе. Пак тъпото. Ето както виждате. Воу, sweet. Ето тук имаше една хубава стълбичка, на която му се фани човек. Разбира се, но пак се плъзга, това е много тъпо, е. И да. Нещо става, хора, нещо не ми е днеска. И ето. И да, мисля това да е последен скок и да свършим клипа, не знам, но ще се пробвам да се задържа повече. И да, брат ми се ме враси да му дам, но няма да му дам, защото разбираш, че са мои клипове и това е голям. Карай, човек. Няма карай, човек. Аз Има книги. И аз съм ютубър. Ютубър си. Дай един път. Няма да ти да... Аре, мъкни, човек! Дай, бе. Не. Излиза с тази топка на мен. Добре, хора. Нещо днеска не ми е ден въобще. Но ще видим какво да направя. Задържах те стълби нагоре. Дигнати ръце. Добре, малко ще стигнем стол. И да. И сега ще видим столта тук. Ето. Mode. Yes, sweet. Над 7 дава sweet, а до 5 дава gold. Не знам. Gold. Не gold, ами gold. Sorry. Днеска ти gold говоря, значи днеска въобще не ми е. Да, хора, искам да видя само как се получи. И там дори показвах с кои копчета съм натискал. Нали, някакъв път трябва с такива копчета да играеш так. И да, ще такова един линк към сайта, къде се стигли тази игра. И да. Само да свърши видеото и спрем клипа. Или не знам. И да, хора, това беше от мен. Аз бях Турбо и